Здравей и добре дошъл в поредното видео от Dev Blondie. В днешният урок реших да ти разкажа и покажа как можеш да създадеш изцяло персонализиран Gutenberg блок, който всъщност да бъде слайдер. За целта ще използваме JavaScript библиотека, наречена Swiper.js, с която бързо и лесно ще изградим нашия юзер интерфейс, така че да не обръщаме толкова внимание на фронтенд страната на този мини проект. Ще използваме също така и Advanced Custom Fields, с чиято помощ пък ще създадем и назначим полета към този слайдер. Като крайен резултат ще имаме един къстъм блок, който може да извикваме на всяка една от нашите страници в WordPress сайта и да добавяме различни слайдове към него. Тук е момента да ти спомена и, че от средата на януари 2024 стартира първият професионален WordPress курс, воден от мен, по време на който в рамките на 2 месеца ще научиш как можеш да създаваш изцяло персонализирани WordPress теми, плагини и всъщност да превръщаш изцяло кастомизиран фронтенд в лесен за администриране вебсайт благодарение на WordPress. Местата са ограничени и групата се състои от 25 души. Като идеята тук е да има достатъчно време и внимание за всеки един от курсистите, така че всеки един от тях да може да разработи свой изцяло персонализиран проект. Ще оставя линк в описанието на това видео към сайта на проект на курса, като също така при допълнителни въпроси може да коментирате или тук, или в статията, или в социалните мрежи, където това видео и статията към него ще бъдат споделени. Нека да започваме. Информация, source кода, допълнителни линкове и прочее. А отдясно имаме отворен нашият Visual Studio Code редактор, с който ще работим, и съответно една инсталация в Local, PyFlywheel или локален сървър, като предварително съм си отворила Functions PHP файла и можем директно да започваме. Първото нещо, което искам да направим, е да интегрираме нашата фронтенд библиотека, JavaScript библиотека, наречена Swiper. Ще оставя линкът и в това видео, и в статията, но общо взето от тук може директно да инсталираме библиотеката. Сега, има няколко начина, по които може да направим това. Ако използваме Webpack, да речем, може да го направим директно с командата npm install swiper, или пък можем да го направим през CDN, или имаме и друг вариант, директно да инсталираме самите source файлове на библиотеката в папката на нашия проект, т.е. да си бъдат директно част от самия проект. В нашия случай ще използвам по-скоро CDN линковете, тъй като е по-удобно и по-бързо към този момент. И за целта ще потърся и отворя хедър файлът на темата, с която работим. По-скоро ето тук ще го отворя. Така, и какво е необходимо да направим? Ами, трябва да си добавим ето тези два линка към различните скриптове. Разбира се, хед частта на нашият хедър. Като тук дори мога да си сложа един коментар. Swiper.js start. Така. И да ги добавя. Така. И така. Добре. След което в фултъра ще добавим и останалата част от нашите скриптове, за да може да сработи Swiper. Съвсем стандартна фронтенд, да го кажа, процедура е това. Ще ги добавя по-скоро след фултъра. Ето така. И съответно тук ще инициализираме нашият JavaScript, или по-скоро JavaScript, който ни е необходим за инициализиране на слайдера. Така, следващото нещо, което ще направим, или по-скоро аз съм направила като заготовка, е, че съм създала папка Blocks. Ще оставя линки към видео, в което много по-подробно обяснявам за създаване на къстъм Gutenberg блокове, които са захранвани обаче от Advanced Custom Fields. Но общо взето в Blocks папката имам още една папка Slider и един файл Slider, който съм създала, PHP файл. Махам този тест, с който проверих дали правилно съм задала пътищата.
И какво е необходимо, ако продължим да разглеждаме документацията на Swiper? Ще видим, че те ни показват всъщност какъв е необходимият маркъп, за да имаме нашия си слайдер. Тоест аз в момента директно ще дойда, ще си го копирам това и директно ще го добавя ето тук, по този начин. Окей, следващото нещо е в functions.php имаме вече съм я добавила инициализиращата функция на Advanced Custom Field, с която можем да създаваме блокове. Тук ми е останал артефакт от един друг туториал, затова ще го коригирам на слайдер блок. Така, в тяхната документация може да много лесно и бързо да откриете по какъв начин може да създавате блокове. ACF Blocks, да видим дали беше само тази статия, точно така. В тази статия доста надълго и на широко е обяснено. Също така в видеото, което ще добавя линка към него в настоящето, доста подробно също така обяснявам как може да създадете Advanced Custom Field, Gutenberg блок с Advanced Custom Fields. За да не бавя повече настоящото видео обаче, реално ето това е функцията, която аз съм използвала, с която инициализираме Gutenberg блокове. Може да видите тук. И за всеки един блок всъщност има още една функция, която можем да имаме, да речем, още 3, 5, 10 блока и така нататък. В този случай ние ще имаме само един, затова го оставям до тук. Така. Като съм попълнила някои от основните атрибути, име, тайтъл, описание на самия блок и много важна част, откъде всъщност да си вземе сорса за този блок. И в нашия случай това е папка Blocks, в която има папка Sliders и файл slider.php, в който пък току-що добавихме маркъпа за самия слайдер. И сега, ако се върна в администрацията на WordPress сайта, който в момента върви, може да пробваме да направим една страница. Simple Page. И от плюс иконката, стандартно за Gutenberg, можем директно да си намерим нашия слайдер. Или от тук, или директно, ако отворим библиотеката с всички блокчета, може да си го вземем и от тук. Без да правя каквото и да е, виждаме, че вече този маркъп без проблем се е добавил или вече е част от блока, асоцииране с блока. И само секунда да отворим, за да видим какво се случва. Окей, имаме инициализиран слайдер, който поради някаква причина в момента не работи. Тоест тези стрелки и слайд 1, цялото това нещо идва от самата библиотека, от JavaScript библиотеката. Нека само да направим една бърза справка в конзолата и да видим какво не му харесва. Sample Page. Така, някъде сме допуснали някаква синтактична грешка. Само така да проверим. Да. Така, това, което не сме направили е, на практика ние не сме инициализирали нашия слайдер. Тоест, имаме заредена библиотеката и всички нейни скриптове, имаме всички нейни стилове, но не сме указали за кой точно елемент в нашето дом дърво се отнася този слайдер. Затова ще се върна в сайта на Swiper.js и много просто, без да губя време, от ето тук ще си взема функцията, JavaScript функцията, с която инициализираме слайдера. Ако ви е интересно и разгледате малко повече в документацията на Swiper, която е доста богато описана, ще откриете, че има различни начини, различни модули към самия слайдер, които може да използвате. Така че, да, тук влязохме в някаква безумна рекурсия. Така. Всичко това се случва в момента runtime, т.е. не съм го тествала преди това, конкретно за тази тема или за този environment, с който работим, така че всичко, което виждаме, само секунда, много да си отворим конзолата и да видим кое не му харесва.
Очевидно ни работи слайдера до някъде, но са добавени всички класове, които са необходими за инициализирането на слайдера, така че нека само да видим. Така, ето всъщност откъде идва проблема. В скрипта, който преди мъничко копирах, е зададен... и това не го разреши. Добре, само да видим. Vertical, ще махнем тази посока, образно казано. Така, ние имахме ли странициране? Само секунда да гледнем. Така, тук казваме дали имаме странициране на слайдера и ако имаме, това е div или HTML елемент, може и да не е div, с клас име Swiper Pagination. Нека да отворим нашия слайдер файл и да видим, окей, имаме такъв. Добре, какво не му харесва повече от това? Така. Окей, спряхме това безумие. Явно просто или не го бях запазила, но да, общо взето това е нашият слайдер. Виждаме, че вече си работи съвсем адекватно и контролите към него също така работят, страницирането работи и съдържанието ни се показва на слайд 1, слайд 2, слайд 3. Супер! Следващото нещо, което трябва да направим, всъщност, за да имаме, понеже това в момента е един изцяло статичен слайдер и нищо това тук не може да бъде администрирано и единственият начин за да се променя съдържанието, което би било безумно, е да го направим през слайдер PHP, файла и така нататък. Само, че ние не искаме това да се случва, ние искаме да имаме слайдер, който се администрира. За целта ще... Само да отворя в нов таб. Ще отида в Advanced Custom Fields, който предварително съм си инсталирала. Също така, тук е важно да кажа, че съм инсталирала и Pro версията, тъй като само в Pro версията имаме възможност да създаваме блокове. Мисля, че и Repeater полето също е налично само в Pro версията, която е, мисля, към момента около $60, ако не греша. Нека само да супер набързо да погледна, че също на мен ми стане интересно. Но да, всъщност са по-скоро $50 за година, което струва ми се съвсем адекватна цена. Аз съм го създала предварително и виждаме, че какво съм направила. Създала съм ново поле, т.е. нова група полета, което съм нарекла слайдер и от тук съм задала, че тази група полета ще се отнася за блокче, което е слайдер. В момента ние имам само един така или иначе. И по-важното, създала съм един репитър, което е много важно, защото с него ще имаме възможност да добавяме още и още слайдове, в който пък имаме две полета. Едното от тях е текст, другото е... Предвидила съм го да е изображение, просто не съм го изписала. Така, image, добре. И го запазвам. Така. Следващото нещо, което ще направим, само да върна и тук в статията, за да ви покажа и самият код, който съм ви приготвила, е да асоциираме самият блок и маркъпа на този блок, което в нашия случай означава ето това, с Advanced Custom Fields, така че когато дойдем на нашата страница, да можем всъщност от тук директно да задаваме съдържанието на слайдовете. И сега как да се случи цялото това нещо. Okay. Стигаме до момента, в който да асоциираме маркъпа в този блок с Advanced Custom Field Gutenberg блока, който създадохме. И как да се случи това? Има няколко варианта. В статията съм ви добавила няколко снипета, с които може да го направите. В този случай аз директно си вземам този for each цикъл, с който ще обхождам, образно казвам, всеки един от слайдовете в този репитър. Така, тук ще затворя обаче и така, по-скоро няма да го затварям от тук, а по-скоро ще бъде от ето тук. Така, тук ще отворя един нов PHP tag и тук ще го затворя. Окей. Така, какво казваме тук? Ами, отиди и намери поле в Advanced Custom Fields. Това е тяхна prebuild функция getField, което се казва slider, което в нашия случай е репитъра.
И ако този слайдер има някакво съдържание, за всеки един от неговите слайдове ми връща ето този маркъп. Добре, нека да го тестваме това просто, за да видим, че работи. По-скоро ще сложим параграф. Тест. Така, нека да запазим. Презареждаме семпъл страничката, която си направихме. Окей, имаме един слайд в момента, което е съвсем коректно, тъй като един път само сме го повторили този статичен маркъп. Ако го повторя още 3 пъти, вече виждаме, че нещо някъде по пътя не ни сработва съвсем. Не, всъщност така, това е стария. Това е старият маркъп, горе бях пропуснала да го изтрия. Така, окей. Нямаме никакво съдържание в момента, тъй като на практика ние не сме добавили никакви редове в този репитър. Презредим страницата. Така, извикваме си отново слайдера, понеже не запазих. Така, даваме му edit. Окей. Така. Сега, ако вече от тук дойдем и добавим тест, и тук добавим тест 2, и тук добавим тест 3, така, апдейтнем и да видим какво се случва в нашата страничка. Окей, имаме ги вече 3 пъти. И по 3 са тест. Защо се случва това? Ами, ако се правя, така, един параграф, моля, с думичката тест, моля, така. Окей, имаме го 3 пъти, но и 3 пъти си е статичното тест. Ами защо е това? Защото в момента по никакъв начин не сме асоциирали самия параграф да взема всеки един от ето тези 3 записа. Как да се случи това? Ако се върнем на маркъпа или на снипетите, които тук съм ви подала, ще видим, че с помощта на друга функция на Advanced Custom Fields, а именно Get Subfield, можем да го направим. Именно, нека директно да го тестваме. Get Subfield, така, тук ще си го изпишем. И само секунда да видим как го бях именувала този параграф. Вземем му нейма. В нашия случай това е текст. Окей. Така. И local нещо сгъна. Защо? Нещо ни се случи с локалния сървър. Така, когато се правят runtime неща. Хоп. Добре, тръгна. Супер. Нещо тук по пътя някъде съм плескала и нещата спряха да функционират. Не си виждаме. Така. Само секунда да видим в бързината нещо, за не съм. Хайде де. Така. Ох. Почвам се да ви довлека до тук конзолата, за да виждате заедно с мен. Окей. Така, какво имаме? Entry Content и в него имаме си слайдера. Окей, добре, инициализиран си е. Така, имаме си рапъра, но някъде по пътя нещо слайдовете се чупят. Окей. Да видим само така, да не би... Какво му щупихме? Get Subfield Text, точно това е, което и от Advanced Custom Fields ни казват. Някъде другаде в момента допускам най-вероятно съвсем глупава грешка, която така... Този имидж в момента така ли, че той не трябва, но да, не би трябвало той да ни е проблемно. Така, Get Subfield Text. По една или друга причина в момента не мога да се видя грешката. Ще е интересно, ако някой от вас в момента гледа видеото и я вижда, но за жалост не може да ми се действа. Така, края на работния ден
започва да недовижда човек. Така да се каже, добре, какъв би могъл да не бъде проблема? Я чакайте пак сега това да го върнем на един тест. Така, real-time debugging, окей. Очевидно така не работи. Значи, по една или друга причина в момента нашия репитър не си взема стойността на полето текст. Само че защо? Хайде. Правим по old fashioned way. Subfield text. Така. Не, това не ми разреши проблема. Защо? Очевидно са ни тук слайдовете. Просто ви показвам в момента като маркъп. И трите слайда са тук и са създадени. Просто не си вземем правилно самото поленце от така row caption. Добре, чакай, сега ще го направим малко още по-различен начин. Просто за да изтестваме какво не му харесва на Advanced Custom Fields в случая и ще му кажем окей, от всеки слайд ми дай поле на име текст, моля. Грешната страничка, така. И в крайна сметка успяхме да го накараме да сработи. Просто начинът, по който извиквах полето, не беше най-правилният в случая, в който използвам for each loop. Има се особености Advanced Custom Fields, но за това може би някой друг път може да си поговорим. Искам обаче да добавя и самото изображение, за да ви покажа как се случва това нещо. Директно от тук си задавам, че искам по този начин да си вземам от всеки слайд по-скоро на всеки имидж, прощавайте, така да си вземам URL-а ето по този начин. Така. И искам да правя същото и за alt атрибута, който пък ни е важен за accessibility. Така, нека да видим този път дали правилно успяхме да го кликаме. Окей, нека да видим. Имам ли аз някакви снимки тук качени? Може би трябваше първо да видя в Media Library-то, така, без значение. Директно така. Който аз имам, т.е. това е моят акаунт, който просто не съм подготвила в момента изображения, с които по-лесно да... Ето тук от една стара статийка. Хоп. Си вземем едно изображение. Окей. Апдейтваме и да видим какво се случва на нашата страница. Супер! Имаме си и снимката вече към слайдера. Така, оттам насетне останалите снимки в момента ни дават тези грешки, тъй като ние не сме направили по абсолютно никакъв начин проверка имаме ли, нямаме ли снимка и съответно ACF си ги търси тези снимки. Два варианта тук, или да направите полето задължително, т.е. редактора на съдържание да не може да запази, да апдейтне страницата, ако няма добавени изображения, или по може би удачния начин в случая просто да правите една мъничка проверка тук, която да е от нещо от рода на, да кажем, ако имаме имидж, тогава ми я казва тогава търси тази картинка и снимка и тогава търси нейните атрибути. Тук си затваряме if с един ще го говоря с end if, така. Добре, видим
Окей, на първия слайд очевидно имаме си снимка, няма проблем. На втория нямаме, но виждаме, че вече нямаме тези грешки. И така по този начин можем вече да отидем в която и да е или да създадем каквато и да е нова страница. Page и да си го повикаме директно в блокчетата. Кликаме Edit, така добавяме ред, Slide 1, добавяме изображение, сега ще го тестваме и с някое друго изображение набързо. Още една малко по-стара статия, така. Може би не е лоша идея да си подготвям някакви изображения предварително, за да избягваме този момент, но да, както казах, всичко случва в живия живот и на момента, така че идеята на видеята наистина да са полезни, може да не са съвършени, но да. Така, и вече си имаме слайдер, който може да си го използваме абсолютно навсякъде. С това днешното видео приключва и надявам се да ви е било интересно как може да съчетаете два компонента, т.е. Swiper.js и Advanced Custom Fields, така че да ги комбинираме за целите на нещо, което почти всеки един вебсайт в интернет използва, именно Slider. Може да се заиграете с полетата, може да има текстови полета, може да има видеа, може да има call to action бутони и така нататък. Идеята беше съвсем с прости полета в лицето на параграф обикновен и на изображение, да добиете представа каква е мощта на тези два инструмента събрани заедно. Очаквам вашите коментари в видеото, т.е. в секцията за коментари на видеото или директно в статията на сайта на DevBlondie. Един малък дисклеймър, малко по-хаотично се получи това видео. Никакъв сценарий не е имало за него, просто е нещо, което самата аз използвам почти на ежедневна база, т.е. създаване на слайдери. И затова реших в рамките на няколко минутки набързо да ви покажа какъв е бързия и лесен начин да случвате това. До скоро!